Аз да представя се чуем какво да правим. Сега други ден ще иде да роби в управлението, ти кой мислиш? Тя е толкова злобна. Сега ще иде ти бе. Неприятно. Чакай бе, тук поснима. По-радваме. Какво търси сега? Гладна ли си? Да, ще ти давам. Ти точно го... Не съм плашна. Не бе ли го искаш женско? Дай. Кой е ли съм? Дай, заповядай. Ще го правим нека, като малко бебе имаш. Такъв голям мъж, такова малко бебе. Не най-рано да ги жикне сега. Ще рано да бъда с мистерли, страшно. Алака, време си видим сега. Така. Абе, глас има ли камерата нещо? Има ли глас? Тогава това дете е благословено, защото Господ благославя децата. Ние всички тук присъстващи си вярващи. И ние чрез вяра живеем пред Бога. Тези деца, когато пораснат, те се освещават на Бога. Подаряваме ги на Господа. Господ назначава ангели, чрез които вдигнат тези деца. И ние всички, казва Господ, децата ни, когато се раждат във вярата, са свети деца, които са пазени в чистота и святост. И ние благодарим на Бога, че за всяко новородено дете от Господа ние се радваме, понеже това е вярата ни да живеем в Бога и да се радваме с всичко това, което Господ за нас прави. Това е. Сега кой ще дай ми иска да плаче. Не лиши яч. Иска да иде. Senin kanal hepsini oynuyor, hepsinin kanalını izledim. Benim böyle böyle. Dikkat et. Gençliğini yazıyoruz galiba. Senin kanalın çok pahalı. Откъснал се вече от мача на Топтова и вече се посил на хората. Защото Ана, директор.
Той може да Птичките да се дадем, Аз нямам. Гладна май не е яла. Ба, Мустафа, Шикаха. Главата от по-близко има и ти камерата, и чето и дава страничко. Ой, за да кажа, Точно това. Чакай се. Добре, спирайте камерата. Не трябва да...
Това ще ме начал. Да? Да бъде по-свободен. Защо? Детски празник, не направете ги така хубаво. Красига малко усилай. Да. Късметветна с двеница. Радвам се. Те са и първи брачетки. Слава на Бога. Господи ги благослови. Чудесни са. Те просто да се снимат. И ние се радваме. Децата надолу. Снимай всички деца. Елате тук съберете, къде се това светарат? Банко! Бог дал голям берекет. Приятели, нека Господ да благослови това семейство, което Бог е им дал, да се събират. Ние този ден празнуваме детето, което това е Пануда. Това семейство, нека Господ да им благослови, да им даде живот и мир. Още повече деца да раждат тези майки, когато са в Христа. И днеска ние ще се молим за тази трапеза, която Господ е подготвил за нас. Ние ще се молим за това семейство, което Господ ни е дал. И нека Господ да ги благослови това семейство, децата им. Винаги да им даде да живеем в Дом Господен. Да имаме мир в сърцата и да живеем винаги в Църквата Христова. Сега ще искам първо да открием това, който Бог ни е дал. Пануда, което е Аллах ди Türkçe Miramana ve hepsimiz bugünkü günde sevinelim bu hane için, sevinelim bu olan bebek için. Çünkü onu bize Allah verdi. Biz biliyoruz ki kendi Allah koyacak elini bu kendi bebeğe kollayacak. Allah bir sevgi sevinç versin bu haneye. Allah bunları hiç ayırmasın. Hepsimize versin. Her vakit bizim gençler böyle evlensin. İmanda insanlar her vakit bebekleri olsun. Onun için isteyeyim İsa'nın ismince hepsimiz imanın gösterimizi Allah'a şükür edelim. Allah mübarek etsin bizi bugünkü günde. Нека се молим, мили приятели, братя и сестри и приятели, да благодарим на Бога за трапезата, който тази
този ден е определил за нас. Всички да затворят очи и ние ще се молим на Бога. Святи Отче, в името на Отца и Сина и Святия Дух, ние да благодарим за този ден, който Ти определи за нас. Ние да благодарим за семейството, което Ти събра, Божи святи. Молим Те, Троице, ела, Господи, Ти благослови всяко едно сърце. Благослови това семейство, което Ти се определил, Господи. Благодарим Ти за бебето, което Ти ни даде, Божи святи. Молим Те, Троице, пред това време Ти го храни. Ти го обличи, Ти го пази, Боже святи. Пази семейството, Господи. Молим Те, Троице, в името на Отца и Сина и Святия Дух. Благослови тази църква, Господи. Благослови този квартал, Божи святи. Дай винаги да се молим. Дай ни дух на молитва. Да живеем в църквата Христова. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Ние да молим Боже да благослови всички семейства по лицето на земята. Да благослови всички майки. Да благословиш отровата им, което им даваш, Боже, да сачна. Молим Те, Троице, в името на Отца и Сина и Святия Дух. Благослови на това семейство, бащите и майките им, Господи Божи святи.